Здравейте, потребители на YouTube и Vbox. Аз съм KillerBG и това е следващия епизод на Kill Survival. Kill Survival, yes. Слизам надолу и не мога да пада. Аре! Space, ако го натисна, не мога. Значи, първо съм покълнат. Да оцелявам тук за винаги. Горе. Еха! Тук е имало такова, но отим си. Мога ти благодаря. Не знам кой ми подпомага. Сред с леса. Да, значи управя настройките, това ще бъде на шорт. Да, така е още. Не, баси лака. От кого ще повече лаги? Значи да го върна на диск виз. Така. Забравих да ви кажа, че си направих нови инструменти. Прибрах старите. Защото знаех, че сме се щупат, но запазих за резерва. По-добре. И сега в този епизод. Не знам. Ще ходи. Отедно разходка. Значи този епизод е едно голямо приключение. О, мага. Ого, намерих графички. Ако можеш да ги притърпам. Може и да може. Може? Аре, такова ще ги придърпам. То тук има снежен байон. Аре, има доста кравички, ще ги придърпам. Значи този епизод ферма за крави и кокошки. И там овцете. Значи този епизод ще правя ферма за крави и кокошки. Да. Защото и кокошките и те са важни за пиле и за яйца. За торти. Абе, кокко заблуждава едно кило и... Уч! Пшеницата. Не знам жалата. Дали, ма трябва да намеря къде. Да ги заокрада.
Da 100 gradi. Finns git. Da finns git. Så bra det. Podobre. Да, и готови сме. Готови сме. Мисля да е на гладкото място, за това, ако изравних. Ама не знам, че там имам крави. Дай, ще пък направо по 7. А ви слагам го тук, а не ми покажа симетрика, симетрика. Така. Не, останаха 5 даже. Не е симетрично, а карай. Скочим за крави и после кокошки. Спи ми за още, аз току-що ставам. И доста ми се спи, честно да ви кажа. Така, ето ки кравите. Ето ки кравите. Сега трябва да ги отмъкнем. Елате, ела. О, искам само двечки. Искам само двечки. Не цяло стадо. Дори, значи цяло стадо искам. А, така една се изгуби. А, ми гледай. Ще се изгуби и още една искам да се изгуби. А, може и да се изгуби. Унази, ме изостави ми. Евала, аз са по-малко. Уха, сега ето само две. Не, три! Фак. И двете. Ви тук ли сте? Всички ли сте тук? Аре. Ела, ве!
Здраво, мръсно. Ате. Тук ли сте всички? Да. Сори. Сега ставам и съм малко по-настина. Айде, ой! Да, настинах вече от вас тъпите крави. Смутани. Аре, качеца е! Гледайте, ой! Гледайте колко са прости. Елате тук, ой! Е, евала! Открих Америка. Или да кажа, откриха тъпата. Тъпландия. Защото се тъпяха. Но наистина откриха. И не са затъпели. Като деве някакви затъпели животни се е намагалят. Аре, бе! Аре, лай, ти, бе! Елате, бе! О, аз точно с тази вода ли вляза, бе? Лах, ти трябва. Аре, бе! Вие прости ли сте? Вие прости ли сте? Това ми е аз. Дали сте прости? Аз мисля, че да. Защото... едната крава се изгуби пък. Ела тука, ле! Гли-глея, ле! Тя мене ли следи или ръката ми? Охо! Аре, ела тука, ле! Ах ти кравата. Аре, ла тука, ле. Я, бе, не съм, вирай в къщата ми, ле. Идваш ли? Идвай. Ех. Откри Америка, тъпата крава. Чакай да вляза тука. Аре, пор в любовницата. Аре, влизай, ле. А ти тъпата крава. Влизай, ле. Катък да влезеш? Катък да влезеш? Влез? Влез? Евала, евала. А как ще го прекарам кокошките? Те два кравите. Да кокошките по-трудно ще е, ма да легна да спа. Защото кокошките са по-малки. Оттам вратата някой гликан да ни влезе така. Тама за коли. Обичам да пиша това. Второто. Айде, лате сега. What? Къде му ще се огради? Нали го запълних? Да, значение вече. До къде бяха ти изобщо пак сега? Къде бяха изобщо пак сега? Аз ги изкупил. А, ето, ето, не съм ги изкупил. Ето една кокошка. Идваш ли, е?
Те това ли са? Те са сидове! Да, знам, че беше с сидове, ма... Мултъпл са да го направиха с сидове. Идеш ли? А, така. Двете. И двете. Ела, ела, ве! Тупанатки. Идвай тука, ле! Не са в пещерата! Ева, не обикаля в кръг, като някаква шамандула. Е, какво говоря? Тя си е такава. Аре, нали можете да летите, ле? Кон стана? Нали летите? Аре, що ма следвате се носите хора? Е така, без да летите, а пък се размазвате крилата. Ще хубаво кокошките да летат в Майнкрафт. Ще по-реално. Но ми че те не летат в равния живота и че... Може и да не е реално. Изхъпих се едното! Фак! Не, не съм го изхъпил. Искам да видя на къде е това. Ей, кравата зяпа, няма ти вече съложени. Сега е време на кокошките. Те си имат и вратовъзка, това червеното. Не мисля, че има вратовъзка. Е, аз какво мисля за свободата. Идвайте, ле, къде сте двете? Ай, вече, тук е, соли. Че, че вратова. А така, ходам марш. Ходам във водата, така ходам. Ходам, летете. Ева, значи вече слушат. Така че са нагоре, бе. Къде е другата, бе? Къде е другата? Тя не може да се качи. Аре, качица, бе. Това е проста, нали? А сега изгубих пък другата. Да, прости шамандури. Шамандури такива във водата. И те нали се въртат във вълните ми и те тук се въртат като някакви. Но кравите няма да зяпат. Те вече се ожениха, аре малко на кокошките. Да му правя сватбата. Идвай, ле! Идвай! Ми ударих така, не идваш. Идвай тука, ле! Идвай, ле! Не бягай, ле! Айде сега да ми влезеш в къщата. Още малко. Айде, ле! Ела тука, ле, кокошки! Ела, ле! Много си проста! Чакай да те обикна. А, сега идвай. Идваш ли? Ми само едната гада идва, после другата, като така шматка. Идвай. Идвай, ле! Идвай! Идвай! Мерси! Е, че мачу. Кокошките са. Сети са. Значи едната влезна. Другата ще влезе ли е? Да, ще разберем. Спрял да тича като безумяла. Изгубихме сега. Браво на нея. Шиваната кокошка. Ми трябва вече. Не сега да направих ферма пък сега за кокошки. Ката шиваната кокошка избяга.
Аре, върни се тук, е. А не ми каза, че спадна в мината, да слизам долу да те гоня. Не съм паднал в мината. Аре, идвай от тук. Кокошке. Ами, значи, това ще е за този епизод. Следващия епизод ще намеря друга кокошка. Така, значи в този епизод виждате как направих френа за крави. И за кокошки, защото тази вече се намери. Идвай тук, бе. Няма да те гоня, бе, шамандуре. Идвай тук, бе, шамандурке. Идвай тук, бе, ти не виждаш ли сида? Идвай. Ми, иначе това е за този епизод. Надявам се да сте го харесали. Абонирайте се за мен и дайте много лайки на клипа. И най-важното да се абонирате. Абонирайте се! Абонирайте се за мене, за да снимам повече клипове. И вече спокойно ако после ще правя епизод с Island Ninja, няма да е така, ако микрофонът му е увлечен. И това е за този епизод. Най-важно да се абонирате. Абонирайте се, абонирайте се, абонирайте се, абонирайте се, абонирайте се. И айде!